уважаеми зрители, още като малък много се увличах по филми с бойни изкуства. Най-силно ме впечатляваха сцените, в които главният герой с един удар чупеше цял ред пирамиди. Един ден реших и аз да проверя и свалих да се пробвам. Свалих две керамиди от покрива на комшиите, поради което две седмици по-късно покривът протече. Наредих керамидите и с един удар ги чупих и двете ръце. Както е така, безславно завършиха моите занимания с бойни изкуства. Но има мъже, за които пътят на война никога не свършва. Аз се превръща в начин на живот. Сега при мен и ще ви срещна с един истински воин. За мен е чест, че на гости ми е петият Шике на школата Коден Буджицо. Шике Джакомо Бертолети. Добър вечер, здравейте. Добър вечер. Отдавайте, седнете. Добре, а как сте? Коме са? Бене, грация. Добре, благодаря. Грация Делибито. Благодаря много за поканата. Само да ми кажете какво означава шике, защото и уважаемите зрители, аз не знаем какво е шике. Molto semplice, vuol dire? Това е много просто нещо, означава... L'uomo delle quattro vie. Човека на четирите пътя. Какво означава това? Умилта. Смирение. Каризма. Чар. Аморе. Любов. Soprattutto. И преди всичко. Оноре. Чест. Кое е най-важното от тези четири пътя? Кое е най-важното от тези четири пътя? Кое е най-важното? Оноре. Аз мисля, че честта, защото тя напоследък нещо взе да липсва. Оджи ан диментикато тутти козе. Мисля, че напоследък започнаха да забравят какво е чест. Ми, не знам, при вас в Италия, така ли? Да, Италия. Лей, пенса ке ин Италия кузи. Io penso che in Italia sia così. Да, за съжаление, аз мисля, че в Италия така. Мисля също, че може би пътувайки много по света и в света, мисля, че честта се загубва като стойност. Защото модерното общество харесва много неща, цели се към много неща, но забравя, забравя коя специфичната част от това, което е чест във всеки един човек, от неговото семейство, честта към родината. И със сигурност се е загубила честта. Това възпитава ли се чувство за чест? Si può dare comunicazione il senso dell'onore. Ma io credo che il senso dell'onore quando uno Мисля, че quando uno nasce un bambino когато човек се роди, едно дете когато се роди, ha il senso dell'onore. Се ражда с чувството за чест. То е в едно семейство. То е има чест към майката, която се грижи за него. И когато пораства с съвременното общество, обществото самото вече не възпитава. Според мен вече и училището се затруднява да обучава. Световната економика трудно се справя с обучението чест. Затова според мен се губи тази част от честта, с която се отдалечаваме и забравяме основните принципи на живота. Аз съм изненадан, че и по света е така. Аз си мислех, че аз не ходя много по света, но в България определено това, тази дума трудно е разбираема напоследък. Думата чест. Имам предвид, че трудно се промява всъщност какво означава. Изненадан съм, че мислех, че в повечето страни това не е така. Мислех, че като че ли в държавите, които са вече в така по-преходен период, след като са били дълго време социализъм, се получава това нещо. Но и в Италия да е така, но след като вие казвате... Аз не мисля, че това е проблем на Италия или на социализма. Днеска имаме една обединена Европа, един обединен свят. Но по никакъв начин не можахме да обединим концепцията на човека като такъв. Ние в Италия се променихме. Abbiamo dimenticato la virtus romana. Забравихме virtus romana. Abbiamo dimenticato le cose che noi eravamo orgogliosi. Забравихме нещата, за които бяхме горди. E anche altri paesi che io conosco. Мисля, че и другите страни, които достатъчно познавам, скандинавските страни, тези страни, които бяха изключително тегнати в това отношение, и при тях правилата някакси започнаха да стават латински правилата. Така че не мисля, че трябва да гледаме назад в историческото минало. Вярвам, че трябва да гледаме пред нас. Questo è, credo che sia molto importante.
Считам, че това е много важно. Аз се натъжавам от това, че няма разбиране за тази дума. Казвам го съвсем искрено. Още не очаквах, че разговорът ще тръгне в тази насока. Вие сте мъдър човек. Просто мен ме натъжава това, че думи като достоинство и чест някакси отдавна са изпразнени от съдържание. Аз не мисля, че те присъстват само в бойните изкуства. Дали един чиновник може да притежава чувство за чест и за достоинство? Разбира се. Всеки човек трябва да има чувство за чест и за достоинство. Няма значение дали е чиновник, или е войник, или е писател. Всеки човек. Звучат, разбира се, тривиално, но... Но аз живея според такъв кодекс, че тия качества трябва да ги притежаваш или да ги преследваш. Да, концепцията е много правилна за това, което казваш. Във всяка професия има правила. Имаме си, да можем да го наречем даже ордени. Орден на журналистите, на адвокатите, на лекарите. Но в думата ред и орден, ние сме нещо като колеги. Остана тази чест в журналистите специално. Аз задавам въпроса, наистина ли това е чест, което ние имаме като журналисти, или всеки ден сме принудени да пишем нещо, което е по-скоро жълто, за да излезе във вестника и вестника да бъде прочетено. Така че аз не знам, според мен би трябвало да потърсиме отново честа. А дали е възможно това да се случи? Да, абсолютно всичко е възможно. Аз някак си се обезкуражавам. Не вярвам. Това е опита, който имате... Вие със сигурност познавате много хора. Вас ви гледат милиони хора. Знаете по-добро от мен. Кои са положителните и отрицателните неща на всеки, на всяко едно нещо. Със сигурност не се очаквате. Но аз мисля, че търсейки чиста, трябва да прилагаме една максима, която напоследък е модерна в Америка. Това е един доста японска концепция. Казен. Това е пътя към подобряване. Аз в никакъв случай не искам с тези думи да ви прозвучи като сцена, съм прекален светец или се опитвам това. Значи, самата дреха не го прави човека монах. Но аз считам, че това е професионално да се стремим. Аз съм професионалист и разбирам, че има желание да се опитаме да вървим по пътя към подобрението. Мисля, че повечето от нещата ги знаем всички, но никак не ги прилагаме в действителността. Защото казваме, че ни липсва време. Днеска всички жени работят в днешно време. Понякога работят и бащата, и майката, децата са по-свободни. И търсят, може би, по-лесни алтернативни пътища за развитие. Може би, защото искат всичко и веднага. Забравяйки какво е честа към род и родина. Но аз вярвам, че не е загубен. Не, за вас, наистина, още не очаквам да почне работа. По принцип, философия, аз ще бъда изключително откровен с вас. От целият опит, който имам от това телевизионно шоу, нали, стремейки се да си върши добре работата и професионално, достигнах до извода, че ако казваш това, което мислиш и си искрен, много по-лесно ще се справям. Така че аз нямам тази спирка да се опитвам да играя пред камера или нещо подобно, затова съм много директен и прям в огромната част от случаите. И това е нещо, което също ме тревожи. Не очаквах, че разговорът ще стартира за честта, въпреки че бойните изкуства като цяло притежават тази философия в съдържанието си. Как се интегрирате вие с това облекло, с този меч и с тази философия в съвременна обединена Европа? Европея модерна. Аз мисля, че ежедневно, когато отивам в офиса,
и отговарям на телефонните обаждания, е все едно, се занимавам с бойни изкуства. Ogni telefonata può essere buona e cattiva. Защото всяка едно обаждане може да бъде добро или лошо. La posta può essere buona e cattiva. Почтата, която получавам, може да бъде добра или лоша. La banca ti può chiamare. Банката може да ти се обади. E magari sei in rosso. Ако си на червено. Ma non ha un concetto socialista, vuole che diventi che vado coperto. Ти, те нямат социалистически подход към нещата, задължително искат да минеш в другата страна да покриеш. Faccio arti marziali. Така че това е бойно изкуство, което предлагам с банката, защото казвам на себе си, имай търпение. Cerchi di trasformare le cose negative in cose positive. Опитай се да прехвърлиш всички негативни неща в позитивни. Questo è già la ricerca di un qualche cosa. Non è sempre facile. Това не е никак лесно да се постигне, но е поне първата крачка към осъществяване на нещо. Така демонстрация ще направите ли на това, което владеете като изкуство? Може ли да ви подарим нещо преди това? Да ви подарим нещо преди това. Окей, добре. Regaliamo adesso prima della dimostrazione quello che abbiamo prodotto. Sì, subito perché quello che abbiamo fatto. No, prima regaliamo sì. Allora io abbiamo pensato. Бих искал, мислех. Che lei è un personaggio. Che lei è личност. Anzi, è due volte me, quindi è doppio personaggio. Тоест, двойна личност, понеже сте два пъти по-голям от мен. Chi fa la professione? Който си върши добре работата професионално и то на високо ниво. Kurobi, cintura nera. Има винаги концепцията за черен колан, това, което е най-висшето. Черният колан не е като в днешно време, слагаш се колана само за да си стегнеш панталоните. Черният колан е нещо, което си заслужил, за което си се изпотил. Аз мисля, че вие сте го заслужил. С концепцията, която прилагате във вашата работа. Да казвате нещата, които може би не всички искат да чуят, затова се иска много кураж, както вие сам казахте. И преди всичко, за куража да ме поканите тази вечер. Не е никак лесно. Non è per tenere i calzoni. Още един път казвам, това не е за да не ви падат панталоните. Малко ви е малък. Perché il cuore è grande. Защото имате голямо сърце. E qui c'è. И тук има други. Да, благодаря. Документи. Има документи за нашата дейност. Уважаеми зрители, представих ви Чако Бертолети!